както и да възприемаме земеделието като предизвикателство, бизнес, семейна традиция или просто експериментално занимание, едно е сигурно – то земеделието динамично се развива. Развиват се технологиите, развиват се успешните практики в него. Все по-често употребяваме думата иновация, която разчупва наложените стандарти. Какво означава всичко това? Че ако сте решили да се посветите на някое селскостопанско производство и искате да сте в крак с съвременните и модерни тенденции, то трябва да бъдете информирани. Защото и тук изтърканото вече от употреба клише звучи съвсем адекватно. Земеделието отдавна не е това, което беше. Хубавото е, че най-прогресиращите у нас фермери вече знаят това и оцениха високо възможността да се включат в първата в страната ни Академия за фермери. Двудневният форум се проведе в края на февруари край Правец и беше открит от земеделския министър Христо Бозуков. За мен е удоволствие да открия настоящата Академия за фермери. В последното десетилетие българското земеделие се развива динамично. В него навлизат все повече инвестиции. Над 16 милиарда лева постъпиха само по двата стълба от общата селскостопанска политика. Директните плащания и програмата за развитие на селските райони. Нашите фермери работят на бързи обороти. Те трябва да се съобразяват със своите конкуренти, да произвеждат все по-качествена продукция, да спазват високите изисквания за безопасност на храните, да опазват околната среда. Всичко това изисква повече знания и умения, които да поддържат високото ниво на производство. Като министър на земеделието и храните, а и като представител на аграрната наука, специално поздравявам организаторите за добрата идея да стартират обучение за фермери и да представят нови технологии и иновативни продукти. Засилване на връзката между науката и бизнеса е сред приоритетите на нашия управленски екип в Министерството на земеделието и храните. Вие винаги може да се обръщате и към една от структурите на Министерството на земеделието, Селскостопанска академия. За да ползвате нейните постижения, амбицията е българските аграрни учени да работят така, че да бъдат от полза на бизнеса. Основната цел на форума е да се запознаят фермерите с най-новите постижения в агросектора в световен мащаб, които, ако преди години бяха като пожелание към по-иновативните земеделци за повишаване на качеството и количеството на реколтата, днес вече са почти задължително условие за оцеляване във високата конкурентна среда. Това споделиха организаторите. Ние стартирахме тази академия за фермери с идеята да я продължиме и поддържаме през важните така етапи на кампанията с по-малки групи фермери по места, но тук решихме да поставиме едно начало на един голям форум. За неговата успешна реализация организаторите бяха привлекли и водещи световни фирми в растителната генетика. Проекта Академия за фермери като концепция съвпада в много голяма степен с визията за устойчиво земеделие. Именно производство на увеличено количество храни с ограничена употреба на вложения такива като пестициди, торове, горива, земя, ако искате, вода. И разбира се, това да става с опазване на природните ресурси. Защо подкрепата на един такъв форум е привлекателна кауза за световна компания? Преди всичко тук има прогресивно мислещи фермери, които очакват да чуят иновативни решения. Решения, които да подобрят тяхните добиви с намалена употреба на вложения. Именно поради тая причина ние сме тук, тъй като компания, винаги, всяка година има иновативни предложения и сега е момента ние да ги споделим пред нашите партньори-фермери. Заслуга за тази солидна основа от знания имат и чуждестранните лектори, които изнесоха интересни и най-вече полезни презентации. Лекторите, които сме поканили тук, ние работим с тях от 4 години и те са ангажирани с изследвания в микробиологичните препарати и целта на всичките тези изследвания е да се даде една система, която в крайна сметка да дава добър и устойчив резултат за фермерите. Адемир Калегари от Бразилия представи предимствата на технологията NoTill, която става все по-популярна у нас.
Почти 40 години работя с нотил технологията с различни покривни култури в различни части на света. Българските фермери имат добра почва, но някои от тях имат проблеми с ерозията, липса на хранителни елементи, компактирането. Дискутирахме какво може да се направи, като на първо място стана ясно, че те трябва да имат много добра диагностика, за да анализират проблемите с почвата в физичен, биологичен и химически аспект. Тогава те могат да създадат план, стратегия, което значи да се засеят растения или покривни култури. Има толкова много видове покривни култури. Те може дори да се миксират. Идеята е почвата да стане по-жива, да се подкрепи биоразнообразието, развитието на микроорганизмите. Покривните култури са само един елемент от нотил технологията, при която е необходимо да се оставят растителни остатъци, да се прави сеитбооборот, като се спазва изискването за необезпокоене на почвата. Тази система е наистина много устойчива. Вита Оташ Лиакас е добре запознат с проблемите на българските земеделци с почвите по родните полета. Моята лекция беше на тема увеличаване качеството на почвата, защото това е основно средство за работа на фермерите. Те винаги трябва да гледат на почвата като на жив организъм, защото почвите при много фермери са почти на границата на разрухата и фермерите харчат все повече и повече пари, за да поддържат някаква плодородност. Трябва да има промяна, за да продължат да се развиват. Седрик Вилхелм пък провокира интереса на аудиторията с лекция на тема енергийно въздействие на семена, почва, растения и вода. Представям нашата компания и продуктите ни за почвата, за животните, за растенията, които работят заедно и се грижат за вашето стопанство. Това е цялостна концепция, обединяваща биологичното разнообразие, плодородието на почвата с цел получаване на по-високи добиви с по-малко използване на химикали. Виждаме, че българските фермери са отворени за новите технологии и имат желанието да ги приложат. Дискусиите по време на форума бяха обединени около темите – висока рентабилност, върхови добиви и оптимизирани разходи, устойчивост на производството, със специални акценти върху структурата на почвата и най-новите технологии при нейната обработка, иновации в растежа и развитието на реколтата, заболявания на културите и борба с вредителите. Полезна информация имаше и за животновъдния сектор. От водещи семинарски компании представиха най-актуалните си предложения за предстоящия селскостопански сезон. С други думи, Академията за фермери представи на участниците пълна и актуална информация. Първо искам да поздравя организаторите. Аз съм наистина приятно изненадан от организацията на този форум. Значи доста полезни неща има за нашия сектор. Всеки може да научи нещо ново. Аз съм от 8 години се занимавам с земеделие и нямам така богат опит. И всяка следваща година, главно с практиката, се уча. Но тук има наистина доста нови неща, които човек може да заимства и да приложи в своето стопанство. Форумът е изключително интересен от гледна точка на това, че се представят иновативни продукти, които до голяма степен допринасят за подобряване на почвеното плодородие по един безопасен за почвата начин. Интересни са нещата, които чуваме тук. При всички положения човек се учи цял живот, още повече, че това са нови технологии, които за мен имат бъдеще и най-вече ще дадат почвата. Безспорно, на факт е, че ние до сега не обръщахме толкова внимание на това да запазваме почвеното плодородие или да го възпровеждаме по един или други начин. Амбицията на организаторите са Академията да стане традиционен за страната ни форум.